Защо повечето хора никога няма да имат пари? Ако си мислиш, че проблемът ти са парите, това видео е за тебе. Повечето хора си мислят, че ако работят повече, ако се стараят повече, някой ден ще имат пари. Истината е, че повечето хора ще работят цял живот и пак няма да стигнат никъде. И днес ще ти кажа защо. От малки ни учат на едно нещо. Учи, намери си работа, бъди сигурен. Не ни учат как работят парите. Не ни учат как да вземаме решения. Или пък не ни учат как да бъдем самостоятелни. Учат ни как да бъдем удобни. Удобни за всеки. И после си мислим защо сме зависими. Истината е неприятна, но е проста. Повечето хора никога няма да имат пари, защото отказват да поемат отговорност. По-лесно е да обвиняват държавата или да обвиняват шефа, да обвиняват системата или пък да обвиняват липсата на късмет. Но докато обвиняваш, не контролираш нищо. А без контрол няма пари. Другата причина е страхът. Страхът да започнеш. Страхът да загубиш. Или страхът от грешки. Или пък най-просто страхът какво ще кажат другите. И предпочитат сигурната бедност пред несигурния шанс. Но истината е, че без риск няма растеж. А без растеж няма опит. А без опит няма пари. Парите не идват при най-умните или пък парите не идват при най-трудолюбивите. Парите идват при тези, които мислят различно. Хора, които могат да питат как мога да реша проблема или как да създам стойност. Не при хора, които чакат заплата. Ако се препознаеш в това видео, това не е обида, това не е и атака. Това е покана да почнеш да мислиш различно. Покана да поемеш отговорност и да спреш да чакаш. В този канал ще говоря за пари, за бизнес и за реалния живот. Ако искаш такова съдържание, абонирай се за канал Кади Фери. Това е само начало.